Здравейте, приятели, аз съм Иван Василев и в днешното кратко видео ще говорим за тази супер храна, наречена авокадо. Много от вас знаят, че авокадото е страхотна храна, обаче с какво тя наистина е полезна. Авокадото е един от най-добрите източници за калий. Калият е минерал, който е изключително ценен за нашето тяло и той трябва да се набавя в високи нива, около 4,5 грама на ден, а едно такова голямо авокадо съдържа около 1 грам. Много от нас сме в дисбаланс и имаме ниски нива на калий в нашите тела, затова не можем да се възстановяваме и не може да имаме правилно съотношение между натрият и калият и подпухваме. Ако ядеме достатъчно количество от такъв тип храни като авокадо и вдигаме нашите нива на калий, ние ще вкараме повече нутриенти вътре в самите клетки, а не в междуклетъчното пространство и също така ще подобрим работата на сърдечния мускул. Заедно с това авокадото има и силно противовъзпалителни мононенаситени масни киселини омега-6. Не ги бъркайте с полиненаситени масни киселини, които при термична обработка са силно токсични и лесно гранясват. Затова авокадото може да го използвате и като олио, с което може да готвите. Заедно с това авокадото е богато на фибри и по-специално на водорастворими фибри, които хранят бактериите в нашите черва и намаляват лошите нива на холестерола. Не забравяйте, че авокадото има високи нива на витамин В5 и на витамин К. Заедно с това авокадото има и силни антивъзпалителни свойства, както и антиоксидантни свойства се дължат на лутеина, който е един от факторите за добро зрение. Авокадото е достъпно, подходящо е за малки и за големи. Заедно с това авокадото няма високи нива, даже почти никакви нива на въглехидрати, което го прави изключително подходящо за диетично хранене, за хора, които са на кето или на ниско въглехидратно хранене. Може да кажем, че тази храна ще ви помогне да отслабвате, да седите по-алкални, с по-малко възпаление и да имате по-добро мозъчно здраве. Колко от нея трябва да консумирате? Може да консумирате около едно авокадо на ден. Е напълно достатъчно да вземете всичко необходимо от този прекрасен плод или зеленчук, както искате го разбирате. Пожелавам ви хубав и успешен ден и ако тази информация ви е била полезна, моля, споделяйте я.